Я ще ви покажа как отбелязваме клиент, който вече е купил. Първо го намираме по име или го търсим. В нашия случай това е Татяна Сакъзова. Написваме Татяна, ето е Татяна Сакъзова, проверяваме дали е тя, всичките нейни и тук на продукти отбелязваме какво си е купила. Програма Фабрика за лимонада си е купила жената. Така. Всичките данни са въведени, ако сме говорили с нея, ако знаем кога е рождения ден, ако знаем от кой град е или какво ѝ е нужно, ако сме говорили с нея, е добре да си ги запишем тези неща. И вече, когато всичко това е отбелязано и най-вече тук продукта е добавен, записваме на успешна сделка. Слагаме тук сейф и сме готови. По този начин сделката е отбелязана. Как виждаме после на кой сме продали? Ето тук отиваме на Leads, имаме One Leads и виждаме, че имаме една сделка. Ето тук един лид, 498 лева е купил. Ето я, тя излиза тук. В нормалния вариант изглед не излиза, за да ни се, както казваме, пречка пред погледа. Това е.